Окей. Добър ден, казвам се Дмитрий Остапков и съм изпълнителен директор на учебна компания EcoDay България. Ние сме екип от студенти от Софийския университет и нашата основна цел е да популяризираме зеленото мислене в България. Като сме избрали точно екологичния сектор, защото смятаме, че от него има много добро поле за развитие и също така имаме шанса, който мисля, че е много добър, да направим хем бизнес, хем нещо за нашето общество. Първата стъпка към това, според нас, е да доближим хората до природата. Правим това чрез пътека проект Екопътеки, извинявайте. Екопътеките представляват маршрути на специални места, които са с много добре съхранена природа. Проблемът, който нашите продукти се опитват който представлява мини-пътеводител, който съдържа систематизирана информация за някои пътеки в област София, като този мини-пътеводител ще се разпространява сред студенти в университетите. Това е таргет групата, която сме си набелязали. Другият ни продукт е уебсайта разходи.me, където хората ще могат да си правят потребителски акаунти, да коментират, да качват снимка последната си разходка или да си уреждат разходки. И двата продукта са в момента в много напреднал стадий, като както ще видите след тази презентация, брошурата е с завършен прототип. А уебсайтът е на 2 седмици от прототип, който има достъп до информацията за екопътеките. Отнемат около 2 месеца да направим по-професионално за уебсайта. Как правим бизнес? Бизнес правим в момента на базата на реклама, като рекламодателите, които ние търсим, са компании, които упражняват зелена политика. Освен това, за бъдеще смятаме да развием нашия бизнес, като започнем да организираме така наречените ивенти в нашия уебсайт, чрез които да извеждаме хората буквално на разходка. Още по-в бъдеще, когато изградим стабилна мрежа от контакти и добием популярност, ще започнем да организираме тимбилдинги. Какво сме постигнали до момента? Както виждате, за 4 дена популярността ни рязко се покачва в социална мрежа в Facebook. Освен това, рекламираме дейността си от 8 юни ще бъдем включени в каталог BG и Software.bg, които са рекламни агенции. А най-големият успех в момента определено е спечелването на първия ни рекламодател SAP в България, с чиято помощ ще издадем брошура на екохартия в 1000 бройки, която ще се разпространява в университетите и която също така ще се разпространява и в SAP в България. Друг плюс от SAP, който получаваме, е възможността да сме в следващия брой на списанието SAP Newsletter, което е достъпно за повече от 50 000 човека от целия свят. Това от нас искам само да благодаря и да кажа, че съм много щастлив от факта, че има още други компании, които се занимават с зелена политика. Очаквам вашите въпроси. Това въпрос от мен. Единият въпрос на домейна разходи и разходиме. Това не ви притеснява. Вторият въпрос относно продукти за заместители и конкурентни предимства спрямо тях. Какво е вашето голямо предимство спрямо сайтове, за които разправят? Така, тъй като смятаме, че дейността ни е достатъчно ясна, т.е. свързваме с екопътеките и ще се популяризираме с тази конкретна дейност. И не се притесняваме от това, че се получава препокриване на думите, т.е. че може да бъде толкова напрежено. Но конкурентните предимства, колкото сме получили в момента, няма такъв източник на централизирана информация в онлайн пространството, че екопътеки в България има някакви начинки, тъй като в момента не са създадени, които могат да се конкурират с нас. Смятам, че създаването на една обща конкуренция за екопътеките също е много най-големите ни предимства. Чакам още въпрос. Ако имате още въпроси и както вие видите, много ще се радваме да им отговорим на нашия стан. Благодаря ви.